Йонко, ето ти рибарите. Местят се от едно место на друго. Правя това видео специално за тебе, за да видиш красотата на Лондон. Не е само небостъргачи, не е само банки и застрахователни компании. Виж каква прелест има тук. Един жилищен район с много вода. Птичките, ги блокчетата. Просто е много спокойно. И тук в началото на канала обикновено засядат рибарите. Днеска ги няма, защото е работен ден. После ще снимам още малко. Йонко, поздрави от Лондон! Искам да ти покажа къде сме днес. В един много хубав квартал. Ето там е новият финансов център. А тук е един резиденшъл квартал с много вода, с много канали, много слънце. Много е спокойно и много приятно. Зад ъгъл има една кръчма, ще я снимам после. Ей ги тук блокчетата и ние тук работим днеска. Виж каква тишина и каква красота. Поздрави!